Преди да започна курсовете си в Софтуни, бях доста неуверена, тъй като нямах абсолютно никакъв практически опит. Започнах стаж в една фирма и докато карах стажа в тази фирма, следвах в Софтуни. Курсовете в Софтуни ми помогнаха да добия увереност и практически знания, така че да мога да се чувствам по-сигурна в работата си. Практическата насоченост на обучението ми помогна да докажа своите умения и на работното място, където те бяха забелязани и достигнах до позицията контент дизайнер. Софтуни Креатив ти дава свободата да си креативен, любопитен и да мислиш извън кутията. Това, което ми хареса в курсовете е, че те се водят от преподаватели, които имат дългогодишен опит в професията и са изключителни професионалисти. Благодарение на практическата насоченост на курсовете в Софтуни, аз успях да надградя своето портфолио и в момента се реализирам като фриленс дизайнер. Много ми допадна личното отношение на лекторите и общността, която се създава след всеки курс, също и възможността за дистанционно обучение. Практическата насоченост на обучението ми помогна да се реализирам бързо в сферата. Скоро след завършването ми именно портфолиото, което изработих по време на курсовете, беше решаващо стартирането на моята кариера като дизайнер и съответно намирането на нова работа. Моят съвет към всички, които искат да се занимават с дизайн и да запишат тясната програма на Софтуни Креатив, където бързо ще придобиват всички необходими умения за реализация.